Аз съм единственият човек, питайте кого искате, който е от 43-та година при нея тук. Моя мъж казва, иди при Иванга. Няма да ида. Няма да ида. Дай ми една лопата лайна, ще мижа и ще гълта, няма да ида при нея. Аз съм комунистка и не вярвам на гледачите. Той ми каза, ако детето умре, аз ще те заколя на щеска, ще те хвърля в струма, ти си интерниран, никой няма да те търси. Абе, той не може да заколи кокошка, мен ще заколи. Ама мен ми стана жал, че съм отдалече, че той е войник и се е дошъл само на отпуска и аз сега да се скарам. Ни ще легнем заедно, ни ще се видим, ни ще приказваме. И влизам сега при нея. Ама една опашка от тук, чак до доле. Двойна. Ама тя тогава извикваше. Може ти да си пръв тук на вратата, но тя извиква, кой се покаже да извика. И аз, като отидох, се наредих най-назад. Аз си викам, ще му направя кеф на мъжа ми. Айде, ще му направя кеф. Кой ще ме извика толкова? И толкова, колкото ви го казвам това за нея сега, и тук каза, да дойде учителката от Лешница. На мене дзъцка-пъцка. Как така? Ами ако каже сега, нали ще лайна да ядеш? Добре, ама аз влизам, те правят шпалир. И аз минавам. Викам, бе, аз не съм се оплашила от полицията във Враца, къде са ми правили, не знам какво. Се оплаша пък това. Нема да се оплаша. И застанах. И тя казва така. Не, и она ми, аз влизам и она казва. Ти се казваш Иванка. Баща ти се казва Иван, баба ти се казва Ивана, баща й се е казвал Иван, жена му се е казвала Йова. Ще си имате и една Иванка. Демек 3-месечното ми дете ще оздравее и ще има дете, което го има сега и е учителка в София.